Александра Гюзелева в галерия Българи и специално да поздравя господин Карамфилян с неговият празник, който предстои и всичко хубаво, което той е направил. Дими, благодаря. Ето, предавам на ОНИК специални поздрави от Дими Стоянович за всичко, което предстои, което е направено до този момент. Това, което предстои, днес откриване на изложбата. Цял месец до 12 януари. Изключително интересна изложба в галерия Българи. Те поводите за нашата среща се трупат все повече и повече. Ако искате да започнем с участието ви на Триеналето в Япония, също едно събитие от тази година. Разкажете малко за него. Международно Триенале в Япония. Това е много сериозен форум, един от най-сериозните. Ние сме застанали точно с произведенията, които 1600 графики от цял свят, 116 приети, по-малко от 10%. Още един българин участва. Ради Генов. Двама художници български. Млад, който му пожелавам на добър час така в изкуството. Те участват и в Триеналето в София, което пък е най-сериозният форум на Съюза на българските художници. Откри се на 5 декември. Да, ние го представихме в нашото предаване. Изключителна изложба на 2 етажа. Пожелавам на всички софиянци и хора от провинцията да я видят, защото се заслужава. Графиката не е като живописта и тя е по-специфична. Тя се води най-интелектуалния жанр от всички изкуства. Графиката улавя времето, в което живеем. И там може да се насладиш, но можеш и много да разсъждаваш, да бъдеш потикнат към някакви такива размисли за времето, в което живеем. Точно така сте заглавили един цикъл, представен тук. Да, ето без да искам, го казах. Да, и сте подготвили специално за откриването на изложбата. Специално за галерия Българи, защото много ми хареса пространството. Първият път, като влезнах, бях така леко тия стаи, защото това е къща, която е превърната в галерия, но се оказва наистина приказна. За различни цикли в различни стаи. А какво е усещането? Какво ще усетят във вашите картини? Какво е това време, в което живеем? Не мога да ги зарадвам с някакви оптимистични цветя и бомбони, да. Времето, в което живеем, е много такова противоречиво е. Изтерзано, бих казал, за мен самия. Защото по принцип ние художниците сме така, работиме в самота, твориме и някакси специално аз усещам цялата тегоба на това време, в което сме. Това, което е отвън, извън ателието. Тия разделения, в целия свят, тия войни, които са... Това не съм си представил, че в Европа ще се води война. И аз съм жив да го видя това нещо. И изкуственият интелект, който обърква още повече и се чудиме сега и приемат закони, пък това автор ли е, не е ли автор, дали ще има авторски права за произведението, което е създадено от изкуствения интелект. Какво ще правят художниците? Ще бъдат застрашени от него? Исках чрез фигурата и то един поклон към големите ренесансови автори. Затова подходих аз така, с червения сангин, червено кафяв керамиден сангин, върху някаква бледо-жълта хартия и да покажа чрез самите състояния на фигурите, телата, напрежението, да покажа времето, в което живеем. И тия въжета, които са мои, винаги така някаква фикция, изразяват връзките, напрежението между хората, възлите, които си връзваме сами и после се мъчим цял живот да ги разплетем. И така. Въжетата присъстват и в друг цикъл, рисуван също тази година. Корабът на глупците. Разкажете откъде тръгва идеята. Защо се нарича така? Аз имам... В книгата даже съм публикувал една работа, която е пример за моя стил еклектика, който аз създавам различни парадигми. Винаги, като взимам от различни стилове най-доброто, което ми харесва на мен и го избирам и по този начин се изразявам. Тая работа, която е в книгата, първата, тя е точно Корабът на глупците. Преди доста 10 години беше поръчка от един клиент от Швейцария. Оттам тръгва идеята. И тая тема аз тогава се зачетох много и викам, ето, това е тази Европа на къде е тръгнала. Всъщност това е текст на Себастиан Бранд от 15 век.
И първият, който илюстрира Кораба на глупците, неговата книга е Албрехт Дюрер. Аз много се сравнявам, разбира се, с него, но това ме вълнува, защото тя е много актуална за сега. За времето, в което са всички тези неща, които са изброени в книгата му. И трябва да ви кажа, че ми отне страшно много време. Всяка работа я работих някъде около месец. Може би защото глупците са повече в днешно време, не знам. Ваша трактовка. Казвам го съвсем и на шега, и не на шега, защото той е така. Отнеме доста време, поиграх се с тия фигури, а въжетата всъщност, защото кораба винаги трябва да бъде превързан към едно пристанище. И когато той се скъса, този, как го наричаха, такелаж е общото понятие, но... Не мога да помогна тук. Да, въжето, ако се скъса, да кажем, то не е само въже, котвата, веригата и... Ако се скъса това нещо и корабът тръгва и не знае на къде пътува. И това е Европа, това е искал да каже и Себастиан Бран тогава. Защото нали, християнска Европа тъкмо 1494 година е публикува тази книга. И започват нали, разни колебания в християнството и в тези неща. И така. И то и сега е така, всъщност. Добре, други произведения има и по-стари тук, има дигитална графика, какво графика, да. Дигиталната графика, много хора бъркат, като кажат дигитална графика и си представят някакви репродукции. Това изобщо не е така. Дигиталната графика, даже мога да дам пример с последните ми неща, които взеха награда в Сливен, в моя роден град, за което съм безкрайно щастлив. Там награда Сирак Скитник. Наградата Сирак Скитник награда и първа награда за графика. Това е, дигиталната графика се създава в компютъра. Тя може да е с твоя авторска фотография, която ти да обработиш и да рисуваш. Например, имам линеарни рисунки на тела, на фигури, които са създадени в компютъра. Докато дигитална печат е нещо съвсем друго. Аз мога да направя дигитална графика, да я отпечатам дълбок печат, мога да отпечатам на литография. Заглавието на изложбата Оник Карамфилян на 60 точка с безкрайно много числа. Всъщност това е една формула. 60 цяло и нещо. 60 цяло и нещо. Кажете математиката, защо присъства? Обадих се на един мой приятел Диан Ангелов, който е голям математик за мен, поне за нещото. Аз съм много бос. Но ме вълнува математиката и точно за това се занимаваме с теория на хаоса. Искам да изобразя това, което е най-абстрактното на белия лист. Тая формула го накарах Диан да я измисли и той вкара вътре и числото пи, и Фибоначи, нали, и безкрайността, и някакви други букви. И това е истинска формула, която е равна на 60 цяло и нещо. Каза, никога не може да бъде 60 тази формула. Добре, тази формула ще се завърти тази вечер, тук при откриването на изложбата. Книгата, споменах в началото, че тя беше от номинираните за наградите на Асоциация Българска книга. На кого позволихте да пише за вас или кого поканихте, освен Аксинья Джурова, която е куратор и на изложбата? Тя има един много хубав текст, кратък на 2020 година, когато ми откри изложба. Преди това един разговор в ателието, дълъг, след което и Любен Дилов син пък ме представи в Леоропело, което аз по-добър текст за мен никой не е писал. Той с неговото, знаете, чувство за хумор и така афористично изразяване, просто брилянтен. И разбира се, прекрасен разговор с професор Георги Каприев. Мисля, че там вече наистина съм казал всичко, което мисля и което ми е на сърце, без да се замислям пред кого, как и защо. Някой може да ми се разсърди, други може да им хареса това, което казвам. Да. Много за разглеждане, разбира се. Разбира се, аз имам един текст, кратък, леко самоироничен. Така, разказ за Димитър Киров беше ме произвел в народен кандидат студент, защото аз съм кандидатствал 6 години. Така ли? Да. Това не знаех, колко интересни подробности. Но там са включени и първите ви рисунки, които са от кой клас? От 8. Първата рисунка на живо, така започна всичко. И вече в 9-ти клас аз знаех, че ще стана художник. Бях сигурен, защото исках само това да правя. Да рисувам, да се изразявам чрез рисуване. И всъщност колко години от тези 60
45, да кажем. 40, абсолютно 45, 15 годишен бях. И до ден днешен, вървим, слагаме край на този разговор към финал. Да поканим зрителите да дойдат, ако не тази вечер, имат всъщност тази вечер, отколко откриването? От 18 часа. Всеки ще каже няколко думи, аз ще кажа, така, всички са добре дошли да пием по чаша вино и да се сгрееме в този декемврийски ден. Пък ще бъде възможност за среща с вас и вие да разказвате така, както нашите зрители за различните произведения. Добре, много ви благодаря на добър час. Благодаря много. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Успех на тази прекрасна изложба.